Как не там и ти го ядеш? Нищо няма капне. Това са специални свещички. И така, тук това го слагаме така. Тук това го слагаме така. То се крият и фонтаните ли първо? Причинителите на възпалението изтласква задържанието. Едновременно ли ти ги запалиш? Улеснява дишането. Значи го изключим. Бронхостоп. Бронхостопи. Я да видя. Ама ти много близко снимаш. Добре. Преча ли тя? Добре снимам. Да. Много лесно. И така. Седни ти на фучера. Седни ти на фучера. Значи, ако ще снимаш от близък план, фащаш така. Близък план. Нали? Ти си снимаш Иди там, а седни да видим как е кадър. самаката. Ма не, чакай, не трябва ти. Дай ми, че идиш и да седнеш там да филмаш. Не го разкарвай. Молим те. Аз запали свещите да снимаме едно след друго, за да можеш да си правиш пожелания, не да се правиш на интересен. Аз искам да си направя снимка. Ето така. Идваш тук, снимаш 17 и снимаш така. Ти си ксаш. Сега дедо ти че стане на 17. Това се връща. Аз така прадядо ми съм рисувал на постано. А пък до мушите сира май аз викам, не мърдаш, че не мога да нарисувам. Как се връща всичко. Добре, разбрах. Айде. Нищо не е без да Е става. така, от тук. Не мога да. От тук. И внимай да не ми... Е така. Дръж го така. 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 Е така ще го... Е така. Така. Ти го кривиш. Не го кривим, айде върви там. Виж да го как го действаш. кривиш. Не го кривим. Виж, че е криво. Виж как съм се наклонила. Ела тук. Няма кой толкова да ти прави забележки, бе. Така. Айде бе, ги действай. Айде сега да те свърши филма. Айде бе, Сачко, бе. Така. Да си в център. Тортата трябва да е в центъра. Нали? Как? Къде е кибрита? Къде е кибрита? Аз тебе не те виждам изобщо. Не съм седнал още. Не е нужно да го виждаш него. Ако сте ме снимали мен, после да съм будалката, че ми чествате 90 години. Нали? Деда на 90 години. Да си жив и здрав да ги стигнеш. Не вижда изобщо. Че гори. Как да не се вижда, бе? Вижда се За всичко. снимката не се вижда. Който знае как се Абе, вижда. да не се прави и ти не се вижда. Как? Снимам ли те? Снимай. По-усмихни се, бе. И не гледай оня, гледай от тортата, ти не откране тортата някой. Тия няма ли да са фонтани? Няма ли да Пусти се. изригнат като фойерверки? Още не съм ги запалил. Що не си? Защото чакам тук да се кордисаме. Миналата година бехме по-кордисани. Тази година... Какво? Ти изобщо снимава ли си? Снимала съм ги, Ако разгледай. чакаш да се кордисваме ние, Има си чака... Как трябва да сме се аз съм кордисали? самия Боб. Как трябва сме се кордисали? Не знам, докато чакаш да се кордишаме, че изгорят свестичките. Прави, бе. Чай, ще го снимам така близко, как съм ги запалил същите и така.
Готово. Сега ме снимаш. И айде, готово. Еде готово. Ще дигнах кръвно. Ти под какво, че дигнеш кръвно? Айде, първо една снимка, бедет не съм духнасващите. Снимане. Да. Така. Сега. Снимай на видео, Руми. И аз съм на видео от сума време. Добре. Така. Айде, готово. Да не пръднеш. М. Едно, две, Чакай да си пожелая нещо. да успешно да завършиш да си Ма не се сещам, не мога да си събера мислите, като ми говориш. И нали ти подсказваш? Айде. Айде, аз не по-плескам. Браво, да Честит ти рожден ден. Мерси. Айде пали фонтаните. Айде, че ги запалим и фонтаните. Тогава Руми ще прави операциите, в смисъл. Тя че снима. Па я си снимам, но че стигна 40 мегабайта. Някак. Така става пожар, бе. Какво се вярва? Как ли го виждаш? Я ти Снимай. го пали. Аз съм снимала. Бе, че твоята работа е да снимаш постоянно. И това като го духнеш, може да го гасиш. Сигурно. И всичко отива от това. Снима как гори фонтана и мене, нали? Добре, сега ще снимаш другия фонтан. И така. И трите фонтана и тогава ще ядеме този. Това клип няма стигне паметта. Да го правим. Да не стигне все пак. А те що не ги запали едновременно? Аз внимавам. Аз внимавам. Що не ги запали едновременно и трите? Защото така... Много голям пламък ще стане. Не, просто... Нема да е дълго. И само... Че ги запалим, те ще си свършат и... После няма да има какво да гори. Да. Ясно. Трите е много намръща за син. Тодоржишко правеше на мавзолея, така на Но всяко да, по всяко време има материал. Да. Айде, последния фонтан и да ядем торта. Опа. Получваш бе, ама и кибрита е важен. Да. То без кибрит, какво ще да правиш? Алтернатива на кибрита е запалката, ама... Запалката. И пък запалка си носи винаги. Гори на два кибритите. Нямам аз запалки, ама по принцип знам, че е алтернатива. Има и кремък, дето така с Кремъка, не всеки уме да работи с кремък. първобитните така са работили. Те са били по-квалифицирани. Яли плоти. Ние сме далече от тази квалификация. На първобитните. Айде, приятели, апетитела си на Живот и здраве. удобното место. Живот и здраве. Значи, И